супер много съм развълнувана, защото тази вечер тръгваме към Боровец, за да може утре сутринта да се опитаме да изкачим най-високия връх в България. Отколкото какво стана? И готово. В момента е 5:20, а лифта затваря 6 часа и просто няма как да успеем да го хванем. Затова ще извървим целият път до Боровец, до колата, пеша. И също така нямаме много батерия, така че ще се опитам да я пестя възможно най-много. Хей хора, здравейте и добре дошли отново в моя канал. Супер много съм развълнувана, защото тази вечер тръгваме към Боровец, за да може утре сутринта да се опитаме да изкачим най-високия връх в България. Всеки един от вас съм напълно сигурна, че знае кой е този връх и това е връх Мусала, разбира се. Последния път изкачихме връх Вихрен. Беше доста голямо приключение, бих казала. Не беше кой знае колко трудно. Аз съм спортист и тренирам постоянно. Със сигурност беше най-трудният връх за изкачване до сега, но времето изобщо не беше подходящо. Имаше изключително голяма мъгла, валеше, не бях добре подготвен с екипировка, честно казано, но въпреки това изключително много ми хареса самото изкачване. Никога не знаете какво ще се случи в планината, така че бъдете подготвени с екипировка. Този път съм подготвена и то доста добре, бих казала. Също така имайте и аптечка, защото наистина ви казвам, никога няма да знаете какво може да се случи в планината, и бъдете подготвени с повече храна и екипировка, разбира се. Така, ще се опитам да направя възможно най-много включвания, да ви разказвам как минава самото изкачване, за да може, ако и вие един ден решите да изкачите връх Мусала, този влог да ви е полезен. И това е, приятно гледане! Хей хора, в момента слизаме с лифта надолу. Защо? Защо си забравихме книжките? Какви са тези книжки? Сега ще обясня. До сега мисля, че не съм обяснявала. Имаме книжки, това са от 100 национални обекта. Има определени обекти, където ви дават марки или печати. На връх Мусала също има такъв печат. Така че и двамата си забравихме книжките. И сега се връщаме до колата, за да ги вземем. Така че общо взето да, малко ще се забавим, но това е без значение, защото на връщане сигурно ще сме без лифта. Така че общо взето сега отиваме към колата да си вземем книжките. По-късно в клипа ще ви покажа как изглеждат и това е за сега. Хей хора, здравейте! Току-що слязохме от лифта. Ето това представлява самия билет. Струва 30 лева на човек и в двете посоки. Взех си също така и кафе да се събудя малко и след малко тръгваме към хижа Мусала. След това е заслон Леденото езеро и най-накрая връх Мусала.
Леко подухва в момента, но това е нормално като цяло, така че ако ще изкачвате който и да е връх, подгответе се с дебели дрехи, защото си е студено на върха и самото изкачване, така че да. И това е за сега. Ще се опитам да ви разказвам възможно най-много подробности през самото изкачване, за да може, ако и вие решите да го изкачите, за да ви е полезен този клип. Хей хора, здравейте! Вече сме на заслон Ледено езеро и имаме брутална гледка. И сега малко ще си починем 5-10 минути и тръгваме нагоре към върха. Има два пътя, по които може да отидете нагоре до върха. Единият е по-екстремен и ние точно по него ще поемем, защото е малко по-кратък, поне така ми изглежда. Има въжета, от тук се виждат. И другото, което е почти няма хора по по-екстремния път, отколкото какво стана? За някакъв камък. Не знам дали го чухте това нещо, но Камън. да, паднаха няколко доста така големи камъни, но всичко е наред. Така. И ние ще тръгнем по по-екстремния път, защото ми изглежда малко по-кратък и другото, което е, няма толкова много хора. Пък по другия път има изключително много хора, от тук се вижда и дори да тръгнем по него ще се забавим поне 1 час. Така че ще се тръгнем по по-екстремния път, но ще внимаваме, разбира се. И общо взето е това. Тук също попитахме за печатите и за марките, които събираме в книжките и казаха, че горе на върха се дават, така че общо взето след малко тръгваме нагоре. И това е за сега. Хей хора, здравейте! Вече сме на връх Мусала и ето това е книжката, която събирам печати от различните забележителности. Тук на връх Мусала е оставен печат сами да си бием. На повечето забележителности има хора, където отивате в кабинките и ви дават марката или печата съответно, но тук ние сами си ги бием. И готово. Хей хора, здравейте! Вече слизаме надолу към лифта, но има едно малко но. В момента е 5:20, а лифта затваря 6 часа и просто няма как да успеем да го хванем. Затова ще извървим целият път до Боровец, до колата, пеша. И да, това е. В момента слизаме надолу. И също така нямаме много батерия, така че ще се опитам да я пестя възможно най-много. И това е за сега. Хей хора, здравейте! Включвам се, за да ви покажа една брутална гледка. Много е красиво. Ние сме почти до лифта. И просто реших да ви покажа тази наистина много красива гледка.
И общо заето е това. Продължаваме напред към Боровец.